се върна. Добре. Хайде, продължаваме играта. Аз гоня. Стоп! Яно, ти с този пашкур ще играеш. Да сваляш ни играта. Мама ми каза пък да го пазя. Пази си го и не пречи да играем. Хайде да стига. Ама и на мене ми се играе. Миличкото ми брайченце, сега ще те оставя тук. Чисто е мирно, докато се върна. След малко ще дойда да те взема. Хайде да играем на сляпа баба. Ура! На сляпа баба! На сляпа баба! Кой ще бъде бабата? Аз. Ще си го откраднем и ще си го направим наше братче, черно вранче. А няма се странно. Нека плаче без братче. Thank you.
Благодаря, Яно! Сега тичай към големия камък. Благодаря ти, Яно. Ти ме спаси. Сега, виж, на където се поклатя нататък върви. Ей, по тази пътечка.
Тя бяга по-бързо от заяц. Скрила се някъде. Сега пък аз ще ти помогна. Бъди се здраво за мен. Пристигнахме, Щуркелче. Много ти благодаря. Яно, къде ходите? Яно, къде ходите? Така се оплаши. Помислих си, че сте се загубили. Ами аз, мамичко, вече никога няма да забравям какво си ми поръчала. Но какво се е случило? Врагите откраднаха братчето ми, но моите приятели ми помогнаха да го намерим. Яно, къде се загуби? Аз не се загубих, а загубих братчето си. Еми да вървим да го търсим. Аз вече го намерих. Сама не ходи да го търсиш. Защо ли ни повикал? Нали сме ти приятели? И ние сме приятели. Ние и помогнахме. Брей! Ние сме и по-големи приятели. И ние щяхме да й помогнем. Брей! Ние сме и по-големи. Не се карайте. Всички сте големи и добри приятели. Всички си помагате един на друг. Само, че Яне не трябваше да забравя каквото я помоли. И аз така понякога забравям какво ми казва мама. И Аз пък никога не забравям какво ми е казала мама. Думите на мама са злато. Хайде да снимаме. Слушам, обещавам, всяка твоя златна
празнува 90 години от своето създаване, ние сме тук, на тази сцена. Благодарим на екипа и лично на господин Петко Бонев за сърдечното посрещане и за съдействието, което ни оказаха при реализиране на нашия проект. С оперетата "Думите на мама" се надяваме да сме ви върнали годините на детството. Спомените за веселите игри, пакостите, истинските приятели и една жена, нежна, грижовна, търпелива и любяща. Майка. Завързания хаос на времето, сред проблеми и нерешени задачи, нека по-често се спомняме за своите близки и за хората, които ценим. И по-често да им казваме, че ги обичаме. Усмивките на нашите деца ще ни дадат сили да продължим напред. Дами и господа, представям ви малките актьори от детска театрална студия "Метроном" при Национално училище за музикални и сценични изкуства Кристина Морфова, Стара Загора. Госпожо!